Добър ден, добър вечер, приятни сънища, лека нощ, мерси. Стоя сега се тук в Германия и се чудя какво да правя. Тук зад мен си работят нещо и аз нещо си работя, мъничко така, и си викам, не мога ли, примерно, за втори път да опитам да стигна до България с кола за 200 евро. Казвам за втори път, защото имах един опит. Дали е успешен, дали не е, един Господ знае. Обаче телефона ми се прецака на нова година точно. И всичкото видео, цялото пътуване, всичко замина в кофата. Още правя опит да го възстановя, обаче или платката или паметта е заминала, така че трудна работа. Нищо де, ще ви оставя една снимка да видите за каква кола става дума и ако успея да възстановя нещата, ще ви пусна видео и ще ви обясня подробно, ако ли не. Та стоя си аз тук, цъкам си eBay, викам какво ли мога да изпадне в този eBay за 200 евро и попадам на едно Mondeo. Тук си сядаме сега на работното сетъпче и гледаме тук какво става сега. Така, 256 евро. Извинявам се, че ми е малко бавен интернет, ела съм на хотспот. Тук няма друг интернет на тия халета. И сега цъкаме. Гледаме го това Mondeo. Трета генерация. 2002 година, от първите преди фейслифта. Базово, сребристо, гадни джанти. Иначе кожа, горе-долу добро състояние. Добри километри, тук е запалено, работи, няма грешки по таблото. Тук някакви модификации. Тук пак същата снимка. От тази страна горе-долу окей. Не се виждат фрапантни ръжди, леки забележки, нормално това е кола на 24 години. Така. И къде е разковничето? Защо въобще го гледам това цялото нещо? И гледаме тук V6 бензинче, V6 2.4, 170 коня, ръчна скорост на кутия, 5-степенна, стюф до 27 година. Пише, че си е движение, всичко точно и аз викам, това е моето. Гледам го, сребристо, старо, с грозни джанти. Тук викам, никой няма да обърне внимание на кой знае какво внимание на тази кола. А тя реално има някаква стойност, защото е V6. Нали, те са редки и то пък така да не е изгнило, нали. Редки са като цяло. С ръчни скорости са. И цак, 30 надавания и го печеля за 256 евро. Сега какво следва от тук нататък? Това се намира на майната си. Това е на 600 км от мен. Има тюф, обаче ако вада жълти номера, за да го взема на ход до вкъщи, аз живея тук в долната част на Германия, от към Австрия, това трябва да пътувам или с влак, или някой да ме закара, да пътуваме с две коли, да пътуваме 100 000 дена. Не. Затова имам платформа, закачам платформата на джипа и директно отивам да си го взема в един ден, го взимам и се прибирам без номера, без влакове, без такива простащини. И сега ще пиша на продавача, нали, той вижда, че аз съм го спечелил, да правим тук термини и договорки, кога и как да го взимам, да видим всичко дали е окей. И ако е окей, живот и здраве, ще се пробваме да стигнем до България, па дали ще стигнем, кой е рекал Господ. Така че ако ви е интересно това цялото приключение, дали ще се случи, как ще се случи, възможно ли е, не е ли, се прецакам ли, цъкнете към банката, абонирайте се и очаквайте развръзката на целият този филм. Чао!